Добре дошли в днешният влог, който е втора част на влога от Италия. От Бари взехме влак за Полиняно Маре, без куфари. Разстоянието е малко. От гарата до така известният плаж се стига бързо и лесно. Може малко да се зачудиш как да слезеш, но се вижда откъде има стълб. Първо бяхме там горе на моста, после намерихме стълбите и слезнахме додолу. Аз исках да влеза във водата, така и направих. Иначе плажът е неудобен, просто е красив, но според мен не е за плажуване, защото е с камъчета и трябва да си със специални обувки някакво. Но въпреки това исках да пипна вода. Събух си обувките и влезнах. Много е красиво. Тук пък имаше едно тунелче, в което водата беше малко по-висока, затова не минахме оттам. Не ни трябваше. После се разходихме малко от самото градче и видяхме тази панорамна гледка, църквата, която би своите камбани, и ето ни пак на връщане към Бари, за да си вземем куфарите, багажа и да фанем за Таранто. Да, тук вече сме на влака за Таранто, който е по-дълъг. Няколко часа по-късно, след като сме намерили къде е мястото, където да спим, къде е центъра, разходихме се по главната улица до крепостта. Бяхме там, защото оттам се хващаше корабът. Коста Фашиноза. Ето един ден по-късно се качихме. Ето го и самия кораб. Голям е, ма не е много, но пак е голям. Не чакахме много, тъй като не можеше да си влеземе в стаите веднага. Имаше място, на което можеше да си оставиш багажа и да обикаляш, да ядеш, да правиш каквото искаш. На това място край басейна, ето там е място за куфарите и сервираха пържени картофки и бургери, което си мислех, че е специално за хората, които сега са дошли, но не, това го правят винаги. Чакаме за храна. Какво си взехме второто ядене на бюфета обаче? Еклер, някаква тортичка, рибата, главно манчи някакви плодове. Ето и гледката на Таранто, да не кажа Торонто, че. Наядох се, ето и другия басейн. Езика ми гади. Not bad. Там се качват още хора, защото са им дали различни часове за качване. Ние сме от ранните. Да се наядохме, сега чакаме каютите да са готови, защото ги чистят от миналите хора. Горе-долу скоро трябва да са готови. Казаха ни между 1,5 и 2. Това е детски кът. Тук ще се изгубим. Леко прилича на MSC. Не трябва. Тук трябва да е. Тук трябва да е. Да. 35.
До нас има някаква жена с роза. Коя страна? А, не е така, да. Sorry. Това ли е наш? Не сме нещо бъркали. Това е голям прозорец, защото... Аре, бе. Еми, това не ще да светне. Трябва да сложиш картата. Ами да, ето я каютата. На мен доста ми хареса. Широка, голям прозорец, което наистина не го очаквах. Телевизор с така канали, добро количество, защото не винаги е така. И банята също беше широка. Ето я. Не помня тук дали пестяха сапунчета. Мисля, че нещо искахме от тях по едно време. Оправихме си багажа и отидохме на басейн. Аз исках. На този, който е отзад, мисля, че отидохме. Малко съм объркала на кое е отзад, кое е отпред. Но мисля, че отидохме отзад. Не тук. Това е вторият басейн, който тук виждате как затварят покрива. Но не стояхме много там, защото водата беше студена и не ми хареса. А пак джакузитата винаги бяха пълни. Да, ето на този басейн бяхме. Така, тук се снимахме на прозореца известно време, тъй като светлината беше перфектна, беше залеза точно там и излезохме преди шоуто пак да поразгледаме кораба малко навънка. Не беше лошо, времето беше топло. Виждате колко беше красиво. Беше си сравнително празно, повечето хора бяха вътре на вечеря. Намерихме и игрището, имаше две спукани топки. И ето ни вече на шоуто, всяка вечер има различно шоу. По време на шоуто и след това имаше някакви тук забавления до асансьорите. Ние мисля, че го фанахме накрая. И разбира се, пак се разхождахме по палубите, вече наистина тъмно. Имаше луна, която много зле снимах. Ето ни и на следващия ден, който беше по програма изцяло по море. Закусвахме, не помня дали на бюфета или на ресторанта. В ресторанта също имаше бюфет сутринта, но просто беше по-хубава обстановката. Имаш си своя маса, която делиш, нали, с хората, но не е като в другия бюфет. Да, ето го морето, на места валеше, беше облачно по едно време, ето виждате как там вали дъжд. Този ден имаше много неща за правене на кораба. Имаше някакви тренировки сутрешни, които всъщност се правят винаги. Мисля, че ги имаше всеки ден. И ние отидохме на концерта, като този е през деня. После отидохме и на сауната, която не се плащаше
Да, имаше и фитнес там, доста хубав. И така. Още разходки. Ето на вечеря вече в ресторанта. Пред ястия. Аз трудно си избирах какво да ям тук и най-много се лагах на спагети, на паста. И десертите. Ето ни след вечеря и на второто шоу, което беше такова светлинно шоу. Хубаво беше, като цяло всички представления бяха хубави. Но това беше за днешният клип. Очаквайте и други влогове от вече пристигането и разходките из държавите, в които ще минем с кораба. Ако искате повече такива видеа, харесайте клипа, абонирайте се и гледайте следващите видеа.